Петък 13 днеска. Чудя се кой ли се появи зад мене. Да направим следващия подкаст в тази заветна дата. Петък 13. Може да се получи много интересно. Ще видим. Така че оставаме с Шано подкаста. Само че чакам Мартин да се появи. С него ще стане много интересно. Може би трябва да му се обаря. С чупения телефон. Сега от подкастър ще стана такъв ревюмен. Правя ревю на iPhone 7. Чакай, че тук камерата обрат. iPhone 7, жабка. iPhone 7 с капачи. Да, виждали сте iPhone 7 с капачи? Да, сега ще демонстрирам. Тук обратната камера. Ли? Да. Мартин къде е, бе? Чай да му се обадим. С здравия телефон. Да ми влезе някой стъкло в вход. Звъним на госта ни за петък 13. Да дойде. Да видим дали ще откликне на поканата. Какво правиш, бе? Клашър. Къде си? Добре, заповядай да участваш в един друг. Добре, ай. Добре, ама айде, ела. Сега ще ги оправим. Айде. A few moments later. Госта дойде. Мартин, кой тук? На петък 13. Какво приказваш? На себе си говоря. Да. Ако искаш, мога да се включиш в разговора. Те докато си говоря на себе си, примерно. Интересно стартиране. Добре подхождаш. Да, добре подхождаш. Предразполагам ли да... Не директно хвърляш топката на госта си. Няма как. Как си? Как Аз съм приемаш новото ти прозвище на истински инфлуенсъри? Аз не мога да разбера сега, ти ли ме интервюраш или аз те интервюрам? Ти ли си ми гост, аз съм ти гост? Ние всички сме гости на този свят. Да, добре започнаха за петък 13. Да. Да. Покажем, че имам и друг гост. Балаче? Да, няколко човека сме тук. Той е редовният гост. Да. Той вече един път ми гостува, беше много скучно с него. Откачам. Те общо взето... Чакай се, аз ще ям. Гледай Катя. Добре. Той ще е интересна тема. Калаян докато яде. Примерно. Да. Тя събира карта. С карта, какво ядеш с карта? Звънят. Да. Сега се надявам ти да разчупиш. Може и да не съм и аз. Да е следващия. Кой ще е следващия? Къде е колегата ти, Кристиян? Може да се присъедини. Колегата ми разбрах, че ти отказал участие. Не, Мариана ми отказа участие. Поканих я, обаче ма заплаши. Марианче, ела за малко. Ела тук те зад мене да ти поканя нещо. Зад мене ела сега тук, бе. Нищо. Защо? Защото си много коварен с твоите хард идеи за токинг, мокинг и т.н. За какокинг? За какокинг? Ще ма съди. Да. Надявам се сега да не ма съди, че го споменавам. Ама. Да не те усъди. Да, няма да споменавам фамилии, да кажем за кой става въпрос. Къде са камбанките тук? Камбанките, всички имаш камбанки. Те се слагат после камбанките. Да, в допълнение при обработката. Те сега кажи как ти мина седмицата? Добре, спържена. Много глава боля, много напрежение. Защо всичките гости като до тук и се оплакват? Кажи нещо позитивно. Позитивно. Да. Петък е. It's Friday then.
Къде ми е водата? В този студио, що не слагаш вода? На гости си. Имам едно кафе, от което съм пил малко. Ако искаш, мога да го доизпиш. Искам да... Може ли? Не, Въздържа. Искам да... чакай. Гостът иска да каже нещо. Искам да усетя хейта в пространството. Страшно ни нервира това. Защо? Защото е червен? Покажете ми. Тук понеже ние сме на живо да. от фирмата, в която работим. Да споменем ли фирмата или ще кажат, ще трябва да дадат пари за реклама? Студиото е едно и също. Да, но то се видя. То май се разбра в коя фирма работим всички. В Интеркар сме. Да. Тук живо предаване. Чао. Не. Ако искаш, мога да се включиш. Трима едно и също ще е странно. Добре, ела да погледнеш. Не е порно, бе. Записваме. Правя подкаст, мога да се присъединиш. Да, за петък 13 си говорим тук. Абсолютно. Вещерска. Аз имам един друг подкаст да правя. Ай, Те. Повече си говорим с страничните хора, отколкото с Мартин. Да, Той- гледам клиента си. Той в принцип е малко апсет е Мартин. Да. Слушай, защо съм апсетен? Просто съм изморен. Крайна Тая седмица случва ли се и да влизаш в ситуация на така познатия при нас в ежедневието термин. Не. Въобще. Дори не знам какво означава това. Още в петък ти личи, че седмицата ти не е била много Да, хипи. ми е свежест. И се надявам уикенда да... Как наваксва, как възстановява свежестта, да. Не, много сериозно стана. Много сериозно стана, да. Много сериозно стана, да. Дай малко по-тей. Според мен колегата, редовният ти гост може да също пуснеш с... Той не ми редовен гост беше само един път и беше супер скучно. Добре, да попитам. Какво са ти очакванията с канала? С този канал? Да. Никакви. Те? Да. Общо взето ще си говоря с някакви хора, тук ги записвам. Според мен, да. Гостите не са правилните. Не съм правил. Да. Първата ми гостенка беше най-атрактивна, обаче не мога да пусна клипа. Коментари спрял съм. Към банката. Да, към банката е. Тук е към банката. Тук. Порнхъб кастинга? Да, сега ще я пусна Почвам да се събличам. в страницата си в OnlyFans. Майко, Да. Покажи спечели пари. си крачолите. Точка. Ето, крачолите на Дани. Вижте ми крачолите. Статуса. Колко са широки. Направо. Някой ги изкъсал тези крачоли. Да. Изчерпах се. Даже май, то няма да го посна, защото той е някакъв скучен са. Доста скучен. Нека да бъде понеделник. Ти по принцип говориш много глупости, говориш. Сега притесняваш се от клиента си тук. Да, най-вече от клиента. Аз му водя интервю за работа. Дали ще продължи или ще се напусне. На живо. Обаче го записвам, да. На живо. Да имам доказателства. Аз според мен трябва на друго място ще направим. Всички се притесняват тук те от живото предаване. Абсолютно. То те е по-интересно. В естествена среда. Живо? Само средата е жива. Само средата е сме не, онлайн. не сме на живо. Ама аз ти нямам вяра, Записва се. може някъде да. Не, записва се. Поздравя. Вече 6 минути си говорим празни приказки. Нали, идеята на подкаста е само да плямпам някакви работи. Да, глупо е нещо. Според тебе колко хора ще го гледат? Със сигурност по-малко от вчера, защото с ежедневното си постване... Ще омръзна. Абсолютно. Добре, значи ще го пусна на следващия петък 13. Дори Цанов един път в седмицата, хората отново го хейтват. Всеки ден. Да. Малко става емисийка. Става емисия. Не, вярно е, ти може да не е подкаст, ами емисия. Латиноамерикански сериал. Абсолютно. Българо-русински сериал. Интересно. Да. Еми, той е... Може да стане такова като образ на деня. Да, в края на всеки ден правим и Обзор на деня с определен човек. да, с определен човек. Днеска е Мартин. Днеска съм аз. Да, много активен е бил днеска в работата си. По принцип ми е за първи път. Не знам дали интересно ти обърнал съм се към тебе или трябва да гледаме към камера. Той е камера ли? Колегата Копран. Той пак вали час. И вчера си говорим, той вали час. Готов си.
Ще го оставим на заден план. Аз според мен трябва да са хора, които рядко влизат в ежедневието ни да правиш подкаст. Да кажеш. Не, бе. Не бе, то сега в момента нали, тренирам с вас. Аз затова не се раздавам на 100%, защото знам, че е тренировка. Да бе, ама ако този клип направи 1 милион гледания, нали се ще взема пари на няма да дам на тебе. Не, вземай си. Добре, да приключваме. Да приключим, да. Камбани. Камбаните после слагат. Къде е камбана? Дай на пауза. На къде? На това. Топката. Топката. Там. Топката. Насам. Не мога да дам на пауза, бе. Как да дам на пауза? Кажи, напиши там такова. Пауза. Континю и... Добре. Замъгли само. To be continue. После. Стоп. Не бе, чакай малко бе. Но после сцената ще е променена. Няма и пак ще седем същия нещо. Добре. To be continue. Правилно ли ока? Кажи го ти. To be continue.